това съм много радостна и горда, че отново съм поканена тук сред вас. С Марти говорихме, че ще обсъждаме различните аспекти на благотворителността и ще започна с четене на няколко страници от романа Майките, където има един епизод, като че ли, който е точно за тази тема. Парите миришат ли? Има ли грешни пари? Редно ли е да се приемат такива дарения? Редно ли е да се правят такива дарения? Благотворителността външна ли е? Плоска ли е? Формална ли е? Или е вътрешна? Мисля, че всички тия въпроси се съдържат в този епизод, който сега ще прочета. Живееха с Керана и Лия в съвсем малко жилище. Стая, хол и кухня. Стаята беше на Лия, а те разпъваха канапето в хола, за да спят. Единственото възможно за писане място оставаше кухнята и беше крайно неудобно, защото там не можеш да сложиш компютър. Затова Йордан пишеше на ръка с химикалка. Никой ли няма да се сети да ми подари паче перо, опитваше се да се шегува той, но не му беше много до смях, защото чак когато всичко беше готово, всички редакции, всички поправки, той прехвърляше текста в компютъра, инсталиран специално тогава в кухнята за не повече от няколко дни. Сега бащата на Лия продължаваше да се разхожда от кухнята в хола и от хола в стаята, а Лия и Керана се бяха свили на балкона и се правеха, че не чуват, че не знаят, че не участват, защото на Йордан преди 2 часа му се бяха обадили, че от тази година ще се учредява голяма литературна награда, че журито определило него за пръв нейн носител и се обаждали да му съобщят и да го попитат. Нали той нямал нищо против да я получи? А кой учредява тази награда? Попита невинно Йордан. Интрафакс, отвърна членът на журито. Последва мълчание. Ало? Попита членът на журито. Чуваш ли ме, Йордане? Да, чувам те, отвърна Йордан. И защо млъкна? Попита членът на журито. Защото, отвърна Йордан и оня го прекъсна. Кой друг би могъл да даде подобни пари за литература, глупако? А какви са парите? Попита Йордан. 20 000 евро, отвърна членът на журито. Този път мълчанието беше още по-дълго и плътно. Ало? Обади се отново членът. Какво стана? Не се ли радваш? Евро, така ли? Глухо попита Йордан. Да, евро. Значи 40 000 лева. 40 000 лева. Повтори още по-глухо Йордан, като да не знаеше курса на еврото. Йордане, какво ти става? Не си ли добре? Керана при теб ли е? Ало, викаше членът на журито с слушалката. И какво ще искат от мен? Стига, нищо няма да искат, просто те награждават, оценяват те, подават ти ръка. Защо ми подават ръка? О, айде не бъди толкова мнителен. Преглътни новината и до вечера ще ти се обадя за потвърждение, защото искат да вдигнат голяма дума из медиите, искат да сме сигурни, че ще приемеш наградата. Защото да не вземе да ти хрумне нещо да се правиш на велик и да я откажеш публично. Затова ти се обаждаме предварително. Членът на журито затвори телефона, а Йордан усети, че крайниците му са изтръпнали. Интрафакс беше най-голямата мутренска групировка в страната. Нейните босове с прякори като Клюна, Стрелеца, Орела и прочие се разстрелваха взаимно из кръстопътищата, колите им избухваха от взривове, офисите им гърмяха от атентати, децата им бяха отвличани и любовниците заплашвани. Всички до един караха мерцедеси с тъмни стъкла, движеха се с бодигардове с черни очила и къси вратове, имаха къщи по брега на Калифорния, острови в Егейско море,
Бяха разбойници, забогатели от търговия на наркотици, жива плът и оръжие, имаха мрежа за проституция в цяла Европа, бяха откровените, неприкрити изпълнители на бившите ченгета от Държавна сигурност, на които партията изсипа в ръцете най-тлъстите парчета от тортата и те нагло излагаха тлъстата торта на показ, така както нагло излагаха дебелите си вратове и късите си пръсти, обвити с вериги от злато и пръстени. И тези хора щяха да му дадат литературна награда. Тези хора го били оценили. Та те не знаеха да четат. И в първия момент, след като затвори телефона, Йордан избухна в смях. Беше изкрящ, дълбок, истински смях. Керана и Илия дойдоха до него и също започнаха да се усмихват, докато той се превиваше, въртеше се като пумпал из хола и се превиваше от смях. И те двете стояха в очакване и те да споделят смеха, веселието, сигурно поредната нелепица из литературните нрави или университетския живот, но явно беше нещо още по-смешно, защото той не можеше и не можеше да спре. Смехът му затихваше само за момент и тогава нетърпението на Керана и Илия най-после да узнаят смешното, неистово се надигаше, но уви той отново се сещаше за случката по телефона и отново смехът го отнасяше на гребене на гигантската си вълна. Най-после той успя да им каже какво се е случило. Лицето на Керана замръзна. Дори Илия, която винаги някак се движеше и мърдаше, остана неподвижна. Настъпи странно мълчание. Той ги гледаше изумен. Какво става? Попита той все едно, че нищо не е станало. Защо млъкнахте? А ти какво смешно виждаш това? Попита Керана, но всъщност не питаше, а изказваше своята категоричност, че не желая да чуе никакъв отговор. Как какво? С недоумение попита Йордан. Аз поне не виждам нищо смешно, а само радостно, с пресилена веселост съобщи Керана. Кое е радостното? Попита очудено Йордан. Ами толкова много пари, колебливо изрече Керана. Толкова пари. Ще изпратим Лия в школата за съвременни танци в Париж. Ще можем да превърнем тавана горе в кабинет, да можеш и ти като човек да пишеш. Над Лия се изви нещо като светкавица. Всяка една от тези така ненадейно чути думи беше магическа. Съвременни, школа, танци, Париж. Съчетанието им, че ще я пратят да учи в Париж, беше зашеметяващо. Дъхът изсекна. Тя влезе в стаята си, затвори вратата, започна да танцува, както в най-тежките или най-радостни моменти досега. По-скоро се мъчеше да преобрази треперенето на тялото си в танц. Получаваше се без да иска, нещо, което никъде не беше видяла досега и не знаеше дали може да бъде повторено. Тя трепереше, танцуваше, трептеше, беше като листо от дърво на вятъра. Вятърът и танцът се мъчеха да я отскубнат и отнесат, а тя се съпротивляваше, извиваше се, огъваше се. Вятърът, танцът и Париж я подхвърляха между себе си като топка, въртяха я, играеха си с нея, превръщаха я в сърна, която препуска през горите или в облак с формата на човешко лице. Всичко беше преизпълнено от живот и възторг и от смисъл и танцуването, което й предстоеше, танцуването, на което щяха да я научат учителите в Париж. От тук насетне тя щеше вечно да танцува и да дарява хората с радост. Това беше нейното предназначение и то щеше да се изпълни сега, когато награждаваха баща й с толкова много пари. Наистина, повтори Керана и някак забавено седна на канапето, което вечер им служеше за легло. Наистина толкова много пари.